Знаете ли къде се намира село Ново Делчево, кога е създадено и защо е наречено така? А знаете ли, че това е единственото село в Югозападна България, в което има католическа общност и църква? През 2023 година се навършват 100 години от издаването на указ на цар Борис III, с който то е обявено за село. Представители на най-старите фамилии, основали селището, се събраха в местния католически храм, за да отбележат годишнината. Те са католици от източен обред и преселници от села от Кукушко след войните в началото на миналия век. Инициатор за срещата бе Елка Георгиева от рода Кирови, който е сред основателите на селото. Аз съм живяла тук до 1969 година и след това в София. Помня много от фамилиите, тук съм израсла като дете, но имах нужда и от нечия помощ, за да мога да си припомня всичките тези фамилии. Правихме един списък и започнах един по един да ги издирвам, да търся координати. Когато разговарях с тях, трябва да ви кажа, че всеки един приветства тази идея. Просто бяха, сякаш са очаквали тази среща. На това място е имало гара Левуново на теснолинейката, която е минавала, и всъщност селото е основано от десетина семейства от Кукуш, около селата около Кукуш, които бягат, нали, след Първата стойна война и се установяват тук, и всъщност те създават това село, тридесетина къщи, някой казва 40, като първата им грижа е била да построят училище, след това имат желание да имат църква, понеже те са католици от източен обред. Появата на католици, униати от източен обред в Кукушко и в други райони в някогашната Османска империя е в резултат на желанието на наши родолюбци да постигнат независимост на българската църква. За да се отделят от юрисдикцията на Цариградската патриаршия, през 1860 година част от тях решават да се обърнат към Рим. В Кукуш по това време не били доволни от местния гръцки владика, както и от факта, че църковните служби се извършвали на гръцки език и искали промяна. Нещата не се развиват добре, т.е. очакваното, така, някакви промени и независимост не се случват, и тогава бъдещия премиер-министър на България Драган Цаков вижда едно така крайно решение, като това присъединяване към Рим. Идеята е, че няма да има промяна в обряда, те ще използват църковно-славянския, училищата ще са на български, свещениците ще са женени, т.е. няма да се пипа нищо доктринално, няма да се иска някакви... Единственото е признаване на папата, като ръководен така образ на единството на църквата. Нещата тръгват в добра светлина, пращат се монашески ордени, които организират гимназии, има българо-католическа гимназия в Одрин, в Солун, в Кукуш има католическо училище, в което между другото Гоце Делчев е учил. А въобще така явно има някакъв подем, сиропиталища. И това е привлекло така хората. Впоследствие вече знаем, че и православната църква създава се екзархията. Много голяма част от тези първоначално обърнали се към Рим, бивши православни, се връщат в православието, но една част, не голяма, тогава кажем да сме били 5-6 хиляди и сега горе-долу смятаме, че сме към 5 хиляди, така сравнително малка общност, но която остава така свързана с Рим. Годишната Вяра Георгиева разказва за идването на предците и в пределите на свободна България. Пази спомени за тези събития от разказите на своите родители. Идват войните, повшава се всичко.
и те решават вече да напуснат. И с коли волски, теглени от волове, в тия коли вземат само най-необходимото. Дрехи, храна най-много за добитъка и по една голяма тилихия пълна с мас, за да може маста да ги поддържа по този страшен, дълъг, мъчителен път. В селото има паметник в чест на основателите му, както и на българския революционер Гоце Делчев, чието име носи то. Първоначално е наречено Делчево, по-късно е преименувано на Ново Делчево. Причината е, че вече е съществувало село с такова име в община Гоце Делчев. Стойна Ташева е снаха на Иван Ташев, един от първите заселници тук. Те са братовчери с Гоце Делчев. И на времето, защото сме много наследници, имаше снимка, където са снимани дядо Иван и Гоце Делчев с четнически дрехи, но къде е снимката, не мога да ви кажа. Той е бил на заточение в Диарбекир и е бил осъден на 101 година. Как е избегал от Диарбекир и как е се завърнал тук, аз това не го знам. Но е бил един от основателите тук на селото. Той си предостъпва къщата там, за да се направи училище. Нашия род е един от основателите на селото. По-голямата част от основателите на селото са от Кукушко, докато три фамилии имат, които са от Баница, Серско. И даже бих казал, че Делчево е село, което с гордост може да носи името на Гоце Делчев, защото в Кукуш почва неговия жизнен път и приключва в Баница, Серско. 903 година той е убит там. Това, което мога да ви кажа, най-вече от спомените на моята баба, която почина на около 108 години и от Баница. Даже ми е разказвала, и то много подробно, когато турците изпразват Баница, ги гонят нагоре към горния край на селото, на Дочкова поляна, за да търсят Гоце Делчев. Там изкарват цялото село и почват престрелката в Бакарювата плевня и бива убит там Гоце Делчев. Беше беднотия страшна. Да. А ние каквото произвеждахме, с това се изхранвахме такова. Но бехме с много бодър дух. Всички взем, макар и по-малки. Едни по-малки, батко беше най-голями. Па другата сестра, па другия батко, па другата сестра, па аз накрая. Обаче, сутрин, като станехме, двора, къща, където построя, ще видиш с коли, фасъци, царевица, ожената, съвсем прясна, дълга. Попадала руса по нея. Такова удоволствие, такова старание, такова желание за работа. И ние като пшелички, сядаме, късаме и се радваме. А в това време, когато ние, майка ми и баба ми, умесили пит, голяма пит, баници, за да затулят глада на тия пет деца. И всичко се правеше на ръка. Селото си го спомням, нали, от моето детство и старото училище, което беше две класни стаи, в които учиха в едната стая първи и трети клас, в другата втори и четвърти клас. Фота, първата учителка, Ивайло Граматиков, който даже така е един от стожерите на образованието, който е и виновника да бъде построено след това голямото училище в селото. Спомням си работата на нашите родители тогава в Текизисе. Децата, които по цял ден нижехме тютюн и играехме вечер по тъмно. Това беше нашето ежедневие. 30-те години на миналия век местните построяват свой храм. През 1936 година малката църква Успение Богородично е осветена. Дълги години в селото има и сестри Евхаристинки.
На срещата по повод годишнината на Ново Делчево бе дошла последната живяла тук, Магдалена, която от няколко години е в София. По-късно в селото идват преселници от други места. Никола Апостолов е от Горна Сушица. Родителите му се заселват тук през 1947 година. Няколко години той е бил и кмет на Ново Делчево. Написал е и книга за историята му. Говори с умиление за родното си село. Едно горско село са затихващи функции. Въпреки, че по време на социализма им дадоха някои придобивки там, за да задържат население, но никой не мога да задържи, не могат да живеят тия хора там при тия лоши условия и напускат селото. И най-много се съсредоточават тук в Ново Делчево. Тук има най-много сушичели и пирени. От село Пирени има и от ограждено друга до население. Има много, от много села хората се събрали и се уважават. Най-важното, че има взаимственост. Спокойно е селото. Моето семейство, примерно, идва от Горна Сушица, моят дядо. Но пък да кажем, че той 41-а година е живял в Серес и там вече след 43-та година, когато северните части на Гърция гърците вече искат да си взимат северните части на Гърция, са му казали, че ако трябва да остане, трябва да се пише, че е грък. Дядото на Обена отказал. Те са му казали да си вземе в една каруца каквото може. Той имал хотел и гостилница Алчаков. Всичко друго вече останало в Серес и си идват тук. Заселват се в Ново Делчево. Той е бил земевладелец. Купува много земи, има много животни, прасета. Тук повечето го знаят като абаджия, му казвали Алчаков. Но след като се създава през 1948 година ТКЗС, то се казва Христо Смирненски, село Делчево. И тогава много добре знаем как насилствено са взимали земите на хората, а дядо ми не е искал да си даде земите и животните. И затова е бил изпратен в Белене 2 години в затвора. Голяма част от преселниците, както стана дума, са от село Пирин. Има и такава махала, Пиринската. Стойна Стоянова идва с родителите си тук през 1964 година. Това е 100 годишна носия, така ли? Да, специално. Колко това поколения сте я носили? Еми баба ми, майка ми, аз, племенницата носила на брат ми, дъщеря му. И сега всеки си имаме по една от майка ми. Ние сме 3 сестри и един брат и 4-мата имаме по един кат носия да си носим. Преди години в селото е имало и женска певческа група. Колко жени бяхте? Какви песни пеехте? Бяхме първо много жени, ама сега стари пирински песни за сватби, на Микрево ходехме, на Предел, на Петрово, навсякъде ходехме, ама сега вече не ходим никъде. Развали се вече групата и не ходим. Сега внучките ми пеят. С желание ли ги разучават тези песни? Да, пеят ги. Тие старите песни ги знаят, ги ми съм казала и ги пеят. Ти казваш ли песни на младите? Казваш ли? Докъде помня, на всичките разказвах. Пета записваш? Сега не записвам, ама сега не помним вече. Само сега вече годините отидоха и не мога да разказвам. Хубаво разказваш пък. Така. Вот се ме познава. Какви песни пеехте? За жетва, когато се дойде пролет, лято издъжнеме, като ирим на нивата, пееме си житварски песни. Като идем на сватба, пееме сватбарски. Коледа, като дойде там, си има по-отделни песни. Великден, по-отделни песни. Всичко по-различно. Като одиш дюльбер по гората, ни легнали дюльбери, ни заспали. Ни легнали дюльбери, ни заспали. Ни санили дюльбер сам за мене,
Нисани ли дюльбер сендаме. Благодаря ти. Как се казва тази песен? Ходиш от дюльбер по гората. Когато се събирате така, за какво говорите най-често? За миналото, за настоящето? Да, особено старите си искат за миналото да им се говори. За Тодор Живков, нали? Забрави и него и него, бе. Еми, харесва си ги така. И той бе човек. Да, ето. Да. За нас бе умър. За миналото, за празници, като ето, нали, ти викам на бабин ден, се събираме там в заведенията, ходим с кой иска носи, облича се. По сватби ходим с носи и хората вече тук в последно време искат да са, като идеме да правим там фуруглици, трапези, ходиме с носи. Ето тук комшийката, аз, още две жени. Пиеме и обличаме се. Обличаме се и отиваме. Ама вече жени вече не. На възрастните жени им е тъжно, че в селото няма читалище. Намирало се е в училищната сграда. Училището също е затворило врати преди години. Сега постройката пустее. Всекидневието на семействата е било предимно отглеждане на тютюн и след образуване на ТКЗС-тата 48-ма година всяко семейство е било длъжно да се включи в тази организация и са се отглеждали предимно тютюн, зеленчуци, чушки, домати. Сега какъв е поминъка? Виждаме, че има много млади хора. Има, да, наистина много млади хора. Също е такъв поминъка, за съжаление тютюна при недобро заплащане вече никой не иска да гледа тютюн. Но пък има много земеделски производители, които оранжерийни такива домати и чушки се отглеждат предимно. 43-годишният Георги Кафтанов се занимава с оранжерийно производство на зеленчуци повече от 20 години. Стопанисва 7 декара. По думите му, на територията на селото и около него има към 200 декара с оранжерии. Основната култура, която отглеждаме в оранжериите, са три. Значи, това са оранжерийни домати, оранжерийни краставици и оранжерийна къдрава салата. Като основно залагаме на отопляемите домати. От около 10-12 години направихме оранжерията да има и отопление. Като втора култура, след нея залагаме или къдрави салати, или оранжерийна краставица с по-къс период на вегетация. В близките 10-15 години в селото се изградиха доста оранжерийни площи. Хората, които се занимават с това производство, са млади хора, предимно от селото. Ново Делчево сега има около 1000 жители. Според местните, близостта му до град Сандански го превръща в притегателно място за живеене за хора и от други населени места. В последните години се наблюдава растеж на хора от градовете да идват да търсят къщи тук в Ново Делчево. Специално. Има ли доста такива случаи? Има много, да. Много млади вече семейства от града, от Сандански, идват тук, си купуват къщи. И заживяват тук. Тук им е по-спокойно. Как се чувстват младите хора в селото? Какво ги задържа тук? Младите хора, според мен, се чувстват добре. Отвориха голям магазин, след това се отвори аптека и по край този магазин се разви самото село, защото тук околните села всички, почти всички идват, пазаруват си, ползват услугите, нали, аптеката, най-вече възрастните хора, за да не ходят до града и обратно. Другото, което имаме няколко къщи, селски туризъм, къщи за гости. Те допринасят също за развитието на Делчево, на Ново Делчево. Единственото, което притеснява хората сега в момента в Ново Делчево, е да се оправят улиците, да може да се асфалтират, защото вече канализация нямахме, направи се канализация. Имаме детска градина, хубава, поднови се. Има много млади хора, много майки, много дечица.
Добре се чувстваме. Хубаво ни е селото. Скоро ни направиха и детска площадка. Детска градина Слънце. За тази учебна година имаме записани 44 деца. За съжаление, тенденцията като цяло е трайно намаляване, но специално за Делчево установяваме, че е привлекателно място за младите хора и семейства. Много съм щастлива от факта, че имаме такава детска градина, която последните години се утвърди като една институция, в която се предлага високо качество, образователна услуга и е предпочитана и от родители от съседни населени места. Част от децата след това учат в близкото село Дамяница, други в град Сандански. Учениците са и сред най-редовните посетители в местната библиотека. Те търсят предимно произведения, изучавани в училище. Не са малко и по-възрастните читатели. Библиотеката разполага с над 5000 книги. През 90-те години на миналия век в Ново Делчево е построен и православен храм. Той е наречен на Света Троица и е един от най-големите в региона. В селото наричат двата храма Долната и Горната църква. Както бе отбелязано, в Ново Делчево има и къщи за гости. Валерий Антов е от София. Преди години идва тук, за да се занимава с туризъм. Прави първата къща за гости. Много хубав край. Тук е меката на зеленчуците, домати, краставици, кой каквото се сети. И най-хубавите зеленчуци са от Кресинското дефиле до Петрич. Не само в България, в цял свят, защото аз съм обиколил доста. По думите на Валери, туристи идват от цялата страна. Най-много са от по-отдалечени от този край градове, като Варна, Бургас, Добрич, Русе. Интересуват се от забележителностите в региона. Обичат да ходят до село Златолист, където е храмът на преподобна Стойна, до Мелник, Сандански, Петрич, даже в Гърция и Република Северна Македония, които са наблизо. Последните гости, които си тръгнаха вчера, в събота са ходили и казаха, че не са могли да влезат на къщичката на преподобна Стойна от туристи. Над 30 чакащи имало да влезат вътре. А на рупите на баба Ванга каза, че е било етика от хора. Вика, ние се очудихме в момента как толкова много туристи има в този регион, говорим за региона. Селото се разрасна и е много, много, много красиво, нашето село. Има поминък и който завърши, не напуска селото. Много важно. Живеят младите тук. Поддържат се. Живея тук. Тук живее семейството ми. Нямам намерение да напускам от селото на този етап. Поминъка ми е тук. Живеехме с моя мъж 3 години и половина в Германия. Работихме там. Но предпочетохме да се върнем тук в Ново Делчево, тъй като тук ни е по-добре. Харесва ни за децата, близко ни е детската градина, работа. И за бъдеще смятаме да си останем тук в селото. Имаме много млади хора, деца имаме, малки деца. И мисля, че след време Делчево ще стане едно европейско хубаво село. Да се надяваме да бъде такова.